Голямото македонско въстание се почна на 20 юли и Линден, а в Одринско на 2 август преображение. Зато се кажува и Линденско-Преображенско. Това е най-големото въстание на Балканският полуостров. 3 месеци се държа въстанието. 26408 четници се бия против 350931 турски аскера в 239 сражения. 994 четника и въстаника се убия, 4694 жени, деца и мъже невъстаници погина, 201 села изгоре, 12440 къщи изгоре, 3122 жени и моми ги насилия, 30000 люди избега в Българско, 70000 люди остана без покрив. Сюрмашка Македония.